1 януари. Навръх нова година, Православната църква почита паметта на свети Василий Велики. Сред народа 1 януари е популярен с имената Василев ден и Сурваки. Честит празник и на много елета! Велики, така още при живе, е наречен свети Василий. Утвърдил се като вселенски учител на църквата, името му се прославя в първия ден на първия месец от годината. Василий Велики е роден около 330 година в град Кесария Кападокийска в благочестиво семейство. След като се образовал в Константинопол и Атина, Василий приел светото кръщение и не след дълго предприел пътешествие в Сирия, Палестина, Месопотамия и Египет. Той искал да намери пример за подражание сред тамошните християни. Василий станал известен с дейното си участие в борбата срещу арианската ерес. През 364 година той се завърнал в Кесария и станал близък помощник на епископ Евсевий. След смъртта на Евсевий през 370 година Василий заел епископския пост. С голяма всеотдайност той организирал създаването на така наречените Василиеви манастири. Автор е и на множество творби за православната вяра. Показал си се непоколебимо основание на църквата. Дал си на всички човеци неотнемаемото господство, запечатано с твоите увещания. Небоявлени, Василие преподобни, величаем те, светителю Христов, Василие. Самото начало на 2016-та. Добра среща, уважаеми зрители! Честита нова година! Ще използвам и народния поздрав за много години. До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за светеца, чийто ден празнуваме днес. Свети Василий Велики. В следващите минути предстои да ви разкажем за народното честване на новата година и Василев ден. Останете с нас, приятели! За новата година здраве до амина! Шарени турбички, пълни с парички и гърненца с мед, да на късмет! Това гласи една от многобройните сурвакарски благословии на нова година. И никак не е трудно да открием позитивното в това наричане. Тук трябва да отбележа, че не само сурвакането, а всички обичаи, изпълнявани в този първи ден от новата година, целият осигуряване на щастие и благополучие. По-отделно ще стане дума за всеки от тях, но хайде първо да завием хорото! Thank you.
Подготовката за посрещането на новата година започва още от последните дни на старата. То се знае, жените са тези, които трябва да запретнат ръкави и приготвят богата и пребогата трапеза за празника. Причината – изобилието от ястия ще осигури богата и щастлива година. Сред ястията задължително трябва да има свинско месо, баница с късмети, пита с сребърна паричка, чесън, орехи, жито, червено вино. В някои райони на България задължително се пренася в жертва червен петел. Питата се слага на масата още топла. След като най-възрастният в семейството прекади трапезата, той вдига високо питата, разчупва я и дава на всеки от дома по едно парче. Баницата с късмети се завърта три пъти и всеки взима падналия се пред него резен. Останалата част от баницата се пази за Богородица. Богати са кулинарните традиции на българина, както е богат и музикалния ни фолклор. Да се порадваме и на него! Oh,
след това празнично хоро, време е да преминем и към обичаите, изпълнявани на връх Нова година. Още в първите часове на 1 януари започва обичаят сурва, сурвак и сурвакане. Във всеки дом влизат сурвакарите. Групи от малки момчета, деца или по-големи ергени сурвакари. И едните и другите задължително носят прясно отсечени сурови дрянови пръчки, украсени с парички, пуканки, сушени плодове и червени вълнени конци. Едновременно с сурвакането, момците сурвакари изричат благословие на всеки от семейството, започвайки от най-стария. В дар те получават кравайчета, лакомства, пари. Това е може би най-познатият и най-съхраненият български обред, изпълняван и в днешно време в много български домове. Здрави, стана дума за новогодишната трапеза и обичаят сурвакане. Но с това съвсем не се изчерпва празника. На 1 януари се изпълнява и така нареченото ладуване. Всъщността си то представлява гадателен обред и това не е случайно. Защото като цяло първия ден от новата година е натоварен с много богата символика. Новата година символизира новото начало. Освен това, 1 януари е и денят на зимното слънцестоене. Ето, именно за това нашите предци са избрали точно този ден за гадаене. Освен ладуването, друг пример за гадателен обичай е този с орехите. Старите българи гадаели за здравето си по ядките в орехите. Хубавата ядка вещаела добро здраве. Гадаели и с дряновите пъпки, като ги хвърлили в домашното огнище. Този, чиято пъпка отскочи най-високо, ще бъде здрав през цялата година.
балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Вече сме във времето на рубриката Народна загадка. Тя, както се досещате, е за всички, които харесват загадките. Надявам се, че сте сред тях. Първото, което ще направим сега, е да си припомним декемврийския въпрос. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала... А. Бог помага, ала никой не забелязва. Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва. И В. Бог помага, ала какво от това? По регламент, след припомненето на декемврийската загадка, трябва да преминем към верният отговор. И точно това ще направим. Все пак, регламентите са за това, да се изпълняват. Чуйте верният отговор на декемврийския въпрос. Верният отговор на декемврийския въпрос е Бог помага, ала в кошара не вкарва. И така. Видяхте отговора на декемврийската ни загадка. Сега следва да продължим с жребия. От всички, отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD-диска с народни песни и танци да бъде за Василена Йорданова от град Монтана. Честито на Василена! Сега следва новия въпрос. Първи за 2016 година. Денят, в който прабългарите са изпращали старата и са посрещали новата година, е наричан Единак. Коя е датата? Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари. На 1 януари наздравиците са много. Но специален повод за наздравица имат всички с имената Васил и Василка. Те са имениците на този ден. За тях е и финалното музикално изпълнение за днес, приятели.
преди да се разделим, уважаеми зрители, ще ви припомня стародавно вярване, според което каквото се случи на 1 януари, в този дух ще премине цялата година. Затова бъдете внимателни, акцентувайте на любимите си занимания и позитивните мисли. Това е всичко за днес. Още на 6 януари, когато е Йорданов ден. До тогава, до среща, точно след 5 дни.